Иван, моля, кажите вашето впечатление от пасивната къща. Сега мога да кажа следното нещо. Ние живеем на две места. В Бургас живеем в блок, който е на 5 етаж и който е изолиран с 5 см изолация. Тук живеем в къща, в Бургас е 56 квадратни жилищна площ, тук е 100 квадратни метра. Там климатика работи денонощно, тук едва се чувства. Отдолу цялата къща е изолирана плочата, отстрани имаме заедно с стената 47 см изолация. Рекуператора работи 24 часа нон-стоп. Все едно, че се намираш отвънка, си отворил прозорците, а се чувстваш така през цялото време. И засяках, тук съм сложил, може да видите, тук съм сложил на климатика електромер и го меря. И се установи, че тук за един на ден, горе-долу около 1 кВт часа до 1,5, като това прави около 20 до 30 стотинки на ден. Това е климатизацията на цялата сграда. Като си имате предвид, че в една къща климатизацията е 75% от общата енергия, която се ползва. Имаме рекуператор, след малко ще ви го покажем, който 24 часа вкарва свеж въздух и изкарва. Но рекуператор е с много добро КПД, близо 96-98%. И ако решите да вземате рекуператор, вземайте хубав рекуператор. Това е нещо, което го даваш сега като сума, но може би още на първата, да не кажа втората, максимум до третата година той е изплатен. И получаваш един свеж въздух. Забелязали сте, че когато след сън станеш и си спал някъде в гората, в хижа, чувстваш се бодър и се наспиваш лесно или особено ако си в Родопите. Тук чувстваме се едно, че се намираме в гората. Свеж въздух, топъл климат. Няма да ти става студено или топло. И като излезем отвънка, чувстваш една температура, вънка е жега или студено вечер, а тук си е умерена температура. Препоръчвам ви, хора, влагайте в изолация. Това е пасивно нещо, което го даваш веднъж. За цяла къща имам един климатик, който почти не го чувам да работи. И изолациите са важно нещо. Чувстваш се комфортно. Отоплението на водата го направихме с климатик с термопомпа. Да, действително той струва сигурно 6-7 пъти по-скъп от нормална електрическа, но тук няма да сменяш нагреватели, вода имаме постоянно и всичко е прекрасно. Към това можем да добавим, че ние в момента не сме свързани с електричеството от мрежата. Ние имаме собствена изградена централа, която не задоволява напълно. Да, действително тя е 15 кВт и имаме батерии, които са 28 кВт часа, но това направи независими. Заедно с хидрофора и с сондажната помпа може да каже, че ние сме напълно енергийно и температурно самостоятелни.